Имам си тук едни красавици, теменушки, които са много ароматни, получайки за 8 март подаръци, но за съжаление още не мога да ги изнеса навън, защото всяка сутрин при нас има слани. Това не им пречи, те са зимоустойчиви, но ще попари всички тези красиви цветове. Ако и при вас сутрешните температури падат под нулата, както е при нас все още всяка сутрин, изчакайте още малко, не дейте да изнасяте подарените ви растения. Ако са били навън през зимата, няма проблем. Аз имам такива теменушки и отново започнаха да цъфтят, но тези са гледани в оранжерия. И всички цветове ще ги попари сланата и няма да можете да им се радвате, така че изчакайте още малко. Надявам се края на март вече, началото на април, да мога да ги засадя, ще ви покажа на видео.